Млада жена загина, друга е ранена след тежка катастрофа в Шумен. Инцидентът е станал с нощи на кръстовище с кръгово движение. Колата на двете жени е ударена от мощен джип, управляван от 18-годишен младеж, който е дал положителна проба за наркотици. Той е задържан. Мощната кола е собственост на фирмата на майка му. Той е правоспособен шофьор от едва 4 месеца. Според окръжния прокурор Орлин Куздов, автомобилът, управляван от младежа, се е движил с над 80 км в час. Прокуратурата ще поиска постоянното задържане на момчето.